Фирма Рапул България се включи в благотворителна инициатива за даряване на средства за разширяване на дневен център за деца аутисти Дъга в столичния квартал Лозенец. Една част от средствата, които се дариха, се използваха и за организирането на благотворителния коктейл, който беше на 19 януари. Като целта на този благотворителен коктейл, освен да се съберат още средства чрез благотворителен търг, томбола, самия куверт за коктейла, основната цел на това мероприятие беше да популяризира този вид дейност. Цялата сума, която беше необходима за разширяването на центъра, е събрана. Дори са събрани средства в повече, които пък ще бъдат използвани. Една част от тях ще се използват и за работа с децата с коне, защото всъщност се оказа, че язденето при такива деца развива най-добре двигателните им способности. Друга част пък ще останат в центъра и ще се използват за последващи инициативи, за различни уреди за упражнения, за занимания. Тези дечица участват в много ателиета, в които се изработват най-различни неща и развиват отново и мисловната, и двигателната дейност, и най-вече комуникацията, защото всъщност комуникацията е основният проблем при тези дечица. Социалната ориентираност определено е нещо, към което ние смятаме да вървим и за напред, и съм сигурна, че това ще ни донесе само позитиви като цяло. За пролетната кампания Рапул България има атрактивни предложения за земеделските производители. Портфолиото на компанията е обновено и разширено. Наред с традиционните продукти при слънчогледа Clearfield Paraiso 102 и Clearfield Plus Paraiso 1000, сме добавили още 4 нови Clearfield хибрида и един Clearfield Plus хибрид, които показаха изключително добри резултати в последните години на изпитвания и в така малко по-големи опитни полета, които направихме миналата година. Изключително много наблягаме тази година на Маркеса, Clearfield хибрид, среднокъсен хибрид. Много голямо внимание искам да обърна на Clearfield Plus технологията, където имаме нова звезда в буквалния смисъл на думата. Surprise се казва хибрида. Ранен хибрид, който превъзхожда така като качество на масло всички останали, които са познати на пазара, с над 51% съдържание на масло и естествено много добър потенциал за добив, който показа миналата година. Тук е мястото да спомена и Собелата, и Суримито, Clearfield хибриди, все, които съм сигурна, че ще се наложат доста успешно на пазара. Високо олейнов Clearfield хибрид също имаме, Сънтек, който е с над 90%, 91% съдържание на олейнова киселина. Нови хибриди имаме и при Царевицата, наред с добре познатите Сум 305 и Сум 405. Тази година обръщаме специално внимание на хибридите, които са с високо съдържание на скоробяла, високо съдържание на протеини. Тук визирам Сънсет, Сурмонт, като такива царевици, естествено Сортера, хибрид, който от миналата година е в нашата листа търговска. Тук е мястото да отбележа, че това са ранни хибриди с фало от 280 до 400 максимум. И това са хибриди, които са високи, мощни, здрави растения от около 3 метра, т.е. изключително подходящи и за силаж, и за биогаз. Продължаваме с продажбите и с налагането на пролетния грах, който всъщност е една култура, при която бих казала, че Рапул бяха иноватори преди време на пазара. Саламанка вече много добре познат хибрид, много търсен от нашите фермери, с изключително високи добиви до 600 кг, дори отчетахме добиви през изминалата година. Люцерна сорт Планет, която също е доста добра. И небезизвестните тревни смески, с които така също, даже бих казал, че почти нямаме конкуренция на нашия пазар. Защо и през тази година земеделските стопани ще изберат селекцията на Рапул България? Доверяват се на немското качество, доверяват се на нещо, което е доказано във времето. Не с по-малка важност, доверяват се на професионализъм. Смело мога да твърдя, че всички колеги са изключителни професионалисти
И даже бих казала, че това е една от отличителните ни черти. Ние не сме търговци, ние сме по-скоро консултанти. Не продаваме само семена, продаваме цялостна концепция, цялостна технология за отглеждане на всяка една култура. И това си личи по доверието на нашите клиенти. Те не ни търсят, за да ни попитат какво да си купим, а те ни казват какви са вашите препоръки, каква технология да изберем, към какво ще ни насочите, защо това е по-добро от другото. Тоест, те търсят нашите съвети като професионалисти. Така че смятам, че това е нещо много важно и всъщност това е още една черта от имиджа, който сме си изградили, който ще продължаваме да поддържаме. Thank you.